Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме със следващата ни тема и гост. Групата ELG пласира успешно емисия облигации на пазара BIM на българската фондова борса. Сега ще разберем повече за плановете на компанията от Асен Асенов, изпълнителен директор на групата. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Асенов, защо емисия облигации и защо пазара BIM? ELG е иновативна компания, която прави, предлага лизингови услуги на своите клиенти. Считаме, че пазара BIM дава възможност именно на такива компании да наберат капитал. Там знаете, че процедурата е улеснена в сравнение с официалния сегмент на БФБ. Така че това беше един нормален избор. ELG и преди е емитирала облигации. Иначе защо облигации? А не акции, например. А не акции, тъй като ние имаме нужда от дълг, за да извършваме своята дейност. Така че набирането на капитал през BIM чрез облигации е още един допълнителен инструмент за това да осигурим ресурс за своята дейност. Останалите видове ресурси, това са кредитите от банките, които ползваме, суплизингови лимити, които имаме. Така че това беше нормалния избор. Да. Емисията беше пласирана успешно на 100%. Да, което много ни радва. Нашите планове бяха да наберем минимум 4 милиона евро, така че успяхме да достигнем максимума от 5 милиона евро, което беше приятна изненада за нас. Имаше и презаписване, дори доколкото разбрах, смисъл, поръчките са били за по-голяма стойност от това, което предлагате? Поръчките бяха за малко повече от това, което ние предложихме, което означава, че след известно време, представяйки се добре, можем да направим и следващата емисия на пазара BIM. Какъв тип инвеститори закупиха основно облигации? Имайки предвид, че номиналната стойност на облигация е 1000 евро, това позволи да бъде записана и от индивидуални инвеститори, физически лица. Разбира се, по-големите пакети са от банки, инвестиционни посредници, фондове, но имаме и немалко физически лица по информация, с която разполагам. Чуждестранни инвеститори имаше ли? Има и чуждестранни инвеститори сред тях. От кои региони? Знаете ли профила на тези купувачи? Не. Европейски? Европейски. Европейски. Да, изцяло европейски. Да. Добре, сега, какви са плановете ви за използване на този капитал, който набрахте, тези 5 милиона евро? Как ще ги разхвърляте в компаниите от групата? Те са разпределени за няколко дружества от ELG. Знаете, преди 2 години ELG продаде компаниите, които имаше в сегмента лизинг на нови автомобили и рентакар. Така че след това ние се преориентирахме изцяло в сегмента на употребяваните автомобили. Едната компания работи в сегмента употребявани автомобили до 10 години, другата финансира автомобили, които са над 10 години. Имаме дружество и в Северна Македония, което оперира вече повече от 15 години. Така че ресурсите ще бъдат разпределени между тези три компании. Имайте предвид, че намирането на ресурса за ELG е най-съществената част от правенето на бизнеса. След намирането на ресурса, другата съществена част е работата с дилърите и намирането на клиенти. Така че това ще ни помогне да ускорим темпото, което имаме. Но според обемите бизнес, които имаме като планове, това ще бъде ресурс, който ще ни помогне да работим следващите няколко месеца. Този ход правилен ли се оказа, сега поглеждайки назад във времето, да продадете лизинговия си бизнес за нови автомобили и да се концентрирате върху лизинга на употребяване, както под 10, така и над 10 години? Определено беше правилен. С предишната ни компания за лизинг на нови автомобили вече беше станало много трудно да се намира ресурс на ниска цена и да бъдеш конкурентен на банковите лизингови компании, които знаете, че на нашия пазар последните години се консолидираха. Така че това беше някакъв естествен ход. Още повече лизинговата дейност е функция на броя продадени автомобили в България. Знаете, говорили сме и преди при вас, съотношението нови употребявани автомобили беше 1:8, 1:9, в момента е 1:5, между другото.
Но ако сравним пазара на нови автомобили, който примерно за първите 6 месеца е някъде около 26 000 автомобила, и пазара на употребявани автомобили, за същия период са продадени около 120 000 употребявани автомобили. Така че ние се насочихме към един пазар, който е много по-голям. В същото време проникването на лизинга не е толкова голямо, колкото е при лизинга на нови автомобили. Ако така статистиката, която виждам и от асоциацията и през годините, при новите автомобили, които се продават, може би около 50-60% се взимат на лизинг. Нямам точна статистика за автомобилите, за употребяваните автомобили, но предполагам, че проникването е доста по-малко, някъде между 15-20%. Това е интересно, което казахте като наблюдение, че тази година съотношението продадени нови, продавани и употребявани автомобили ще бъде 1:5, за разлика от други години, когато беше 1:8, 1:9. Да, годината е много добра за дилърите на нови автомобили, но то като ви слушаме не по-малко добра и за продажбите на употребявани автомобили, като гледаме общия обем, а не ръста. Да, да. Абсолютно е така. Цифрите, числата са големи. Нищо, че ръста при новите автомобили е 36%, а при употребяваните е 18%. Числата са доста по-големи в абсолютно изражение при употребяваните автомобили. Всъщност, когато си поставяте малко по-средносрочни и дългосрочни цели, планови амбиции, притеснява ли ви това, че в крайна сметка голямата цел на Европейския съюз е да насърчи зелените автомобили и по-бързото им навлизане? Това по някакъв начин променя ли перспективите пред вашия бизнес? Определено това би свило сегмента на най-употребяваните автомобили, но все пак това е някакъв процес, който ще продължи години наред. Ние все пак се опитваме да правим и малко употребявани автомобили, а това е една голяма ниша, която съществува между новите автомобили и силно употребяваните. Колко малко употребявани? Правим автомобили между 3 и 10 години, така че 3-4-5 годишни автомобили. Какви са цените в този сегмент точно? Защото преди години имаше коментар, че на първата година, на втората, на третата цената на един автомобил пада с еди колко си процента, само че заради COVID-пандемията и тенденциите, които се случиха, имаше един момент, в който употребяваните автомобили така на една-две години не падаха цените много бързо. Напротив, стояха почти като тези на новите. Сега, да, каква е ситуацията? Мисля, че вече няколко години след COVID цените се нормализираха. Т.е. това е и при новите, и при употребяваните автомобили. Все пак трябва да знаем, че цената на един автомобил, закупен чисто нов, пада доста по-бързо, губи стойност, отколкото ако е употребяван. Понеже при него този процес вече е преминал при предишния купувач. Така че нещата вече се нормализираха, цените са балансирани както на новите, така и на употребяваните автомобили. За регионалния ви бизнес да поговорим, какви са плановете ви за Северна Македония? Плановете ни за Северна Македония, ние тази компания, както споменах, имаме от 15 години. Там също работихме през това време в сегмента на новите автомобили. Докато от тази година правим това, което направихме в България преди 2 години, т.е. насочваме се към сегмента на употребяваните автомобили, тъй като там има по-малко проникване на лизинговата услуга и има много по-голям брой автомобили. Разбира се, има различен риск от гледна точка на потребителите, но това, което направихме, като кредитоспособността имам предвид, но това, което направихме в България, искаме да го направим и в Северна Македония. Поведението на македонските купувачи на автомобили какво е? Има ли така прилики с това на българските? Подобни ли са съотношенията между продажбите на нови употребявани автомобили в Северна Македония? Пазарът на автомобили е идентичен с този в България, просто цифрите са доста по-малки, като можем да разделим на 4-5, все пак е по-малка. Предвид населението. Предвид населението. Иначе други разлики няма по-скоро. Да. Други планове за експанзия в региона имате ли? За сега не.
Тъй като ние успяваме да намираме ресурс, който да пласираме с бизнеса си в България. И докато успяваме да растем в България, предпочитаме да го правим тук. Знаете, преди години сме оперирали в Румъния. Имахме компания, която беше за лизинг на нови автомобили. Наблюдаваме от известно време пазара, който е и на употребяване там. Много по-голям, много по-голям от нашия. Много други. Има доста компании, които оперират там. Следим и законодателството също как би се променило. Така че Румъния е някакъв вариант отново за нас. Доста оптимистично звучите и действате. Пазара ви вярва. Набирате ресурс в сегмент, който има традиционно така силно потребление. Сте насочвате покупките на употребявани автомобили и съответно лизинга там. Кое е най-голямото предизвикателство пред дейността? Има ли такива? Има такива. Те са основно свързани с ритмичното намиране на ресурс. Аз затова още веднъж ще кажа, емисията, успешната емисия от 5 милиона евро осигурява това компанията да прави спокойно бизнес следващите няколко месеца. Но за нас е ключово съчетаването на този ресурс с останалите източници на финансиране, каквито са банките и суплизинговите лимити. Така че при нас е непрекъснато напасване на това с какъв ресурс разполагаш, какви са характеристиките на този ресурс. Защото има ресурс, от който имаш ограничения. Каква е възрастта на автомобилите, каква е максималната стойност. А ти, след като си изградил клонова мрежа и имаш отношение с дилерите на автомобили, които са твои партньори, те разчитат, че ти осигуряваш финансиране на техните клиенти, за да се движат продажбите. Така че от една страна намирането на ресурс и от друга страна неговото пласиране и синхрона между тях, именно най-голямото предизвикателство в лизинговата дейност. Ако пласирането на емисията облигации на BIM пазара не беше успешна, какъв беше планът Б? Това означава, че ние не работим с темпото, с което желаем. И продължаваме да работим с останалите си партньори. Все пак ние сме компания, която прави лизинг вече 20 години. Познато лице сме на всички банки в страната и в региона. Пласирането на емисията изключително много ме радва, защото показва, освен добрите условия, които предлагаме като лихва, това наистина е показателно за това, че пазарът ни вярва. Показателно е за това, че ние вече като група сме направили последните 15 години облигации на стойност 50-60 милиона евро, може би над 10 на брой, които са изцяло изплатени. Мисля, че по отношение на кредитите достигнахме някъде около 500 милиона евро, които сме взели от банките и сме ги върнали. Така че ние се чувстваме комфортно в лизинговата дейност. Имали сме и моменти, които са били по-тежки, както беше 2009-та, с влошаване на плащанията, прибиране на автомобили. Така че това е част от набирането на тази емисия, е част от нормалната ни дейност, която ще ни помогне по-ритмично да правим бизнес и на по-високи нива нов бизнес. Да, никога не съм задавал въпрос до сега. Присъединяването на България към еврозоната, членството в еврозоната, ще има ли някакви ефекти във вашия бизнес? Всички лизингови планове, които изготвяме с клиентите, са в евро. Така че, честно казано, не очаквам да има някакъв ефект. Може би по някакъв начин може да се отрази на намирането на ресурс, да не го правим само в България и в други държави. Но нещо, което, говоряки за Северна Македония, е важно. Там финансираме дейността си от местни банки в Скопие. Много е трудно да намериш финансиране от българска банка, което да е за там. Докато чрез облигацията имаме тази възможност да го направиме. Разбира се, със съответните обезпечения, емисията е обезпечена и като вземания по лизинговите договори, и като автомобили, които са финансирани. И на финала, това, че пазарът ви вярва, това, че пласирате успешно облигации, дава ли ви увереност,
че ако се пробвате да пласирате една нова емисия акции, това ще бъде успешно. Имате ли такива планове на следващ етап? Такива планове непрекъснато са ни в главата и ще кажа защо. Освен това напасване на ресурсите от различните източници, другото нещо е, че ние във всяка една лизингова сделка влагаме собствен капитал. Така че ти не можеш да растеш, привличайки различните инструменти на финансиране, облигации, кредити. Ти трябва непрекъснато да растеш и като влагаш капитал. Така че за сега ние имаме необходимия капитал, за да спазваме съотношенията, които изискват банките, които изискват инвеститорите, облигационерите, тъй като и там имаме изисквания. Но колкото повече расте портфейла, да, една част от този капитал идва от печалбите, които реализира компанията всяка година и за сега това е нещо, което ни помага да се справяме. Но ако искаме да порастем повече, това нещо е едно действие, което бихме предприели за набиране на капитал. Благодаря ви много за това участие и успех. И аз ви благодаря. Асен Асенов, изпълнителен директор на ELG.